Cinco. Adiós. Para aí, tio. Ora. Se cheguei mal por estar em ver, pus me aqui, está aqui. Daí-me. Daí-me, mamãe, que já não quis me. Já se me se buga, estou para cá, de cá. Cheio de pé, meu amor. Já que me trouxe, meu Deus, meu Mare. Tu odnaš ti desno. O da, naš ti dure. Pozorno pratu kak rekao, ali aš dedadam. Sve jes ne prvo. E. Testi le mosce. Ehi, no, toccano sta sciava. Un trip. Un tipo, ma sto tornando. Ehi, copiare te, vattene. Ligaste pro. Mal que o arma aqui veja. Fazer uma luz lá. Não era queres. Vai, nada na serana. Pelo menos o cerco. Ei, velho, mal aqui, mas. Pieraste. Mas. Que eu senti. Que dia? Não vi. Pederast. Ai, tá curtindo aí, Prime Charme. Bem, se acha seguro ter que querer ir. Mal podia me ter respeito. O Kirima. Se o Kirima Express. Tchê. Opa. Ти си нещо хора. Но взриха с снаряд, пидерас. Толпа ма стъпши, ей. Пидерас. Прави, че ти живе мърсен джендър така. Ама, ще ни заведе с ключовата позиция. Това е много лошо. Много. Раз. Ей, курва мръсна изпереваля му. Куро, пизда малко. И какво става на равен? Чакам си по него. Ей, сега. И педерас, аз да се апликира, то ме убил едно. Той е читър джендър педал. Всичко в едно. Педерас. Умри от сол. Умри от сол, бе. Джендър такъв. Азвиш да ти седим. Младата прилъсти. Педерас. Може ти ще кем. Мой нарчо. Та мамица, мърси.
са от нашите. Ей, ги ти, Иво семето. А! Що, това не може да го вземат. Ей, тапа, тъпа пушка, къде стреля нагоре? Е, педераш джендър, такъв транссексуален букук. Вземе то с патла като офицер. Ей, от тука ще ви фрея. Вашата мамица мръсна, патронките ще ни дадете. Кура бе, вашата мама мръсна ми. Ей, от тука е. Пускай ма, ей, лайно. Дева джендърите мъсни, сега им правя шари. Там от окопа няма изрежда, ще стана нула с дърма. Ето къде яхни как му, няма че ни от тук. Лайнар. Ти кацо е си ще... Що на тъпма, иска ви си патроните, педераз! Що умря, бе? Ямрешкото живото! Черевешкото ярико и го запа за ушето! Чули! Мама ти да ема по клуб Марсо, тук да трябва в устата! Анг? То би Анг, он е аватара. Педеразчето с... Голото ти кой. Ааа, мустар. Много лош. Много лош. Тупа коса и така пенея. Ще кака коша на пана, пераст. Дай ма майката. Ето към ми е хвата. Твой това сега нещо? Аз кажете, не ли го стрелях в тиквата? То се е вял, че ни трябва някой с пушка. Не, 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 не. Сними ми с това. Но вземем... Ей, тази пушка не ми кефи няма. То умряха. Да, сходи не. Ай, че какво. Но е точно. Къде раз? Умри от солда. Твоята мама мръсна. Няма да те пусна, аз съм милостив към тебе, гей. Ах, твоята мама мръсна. Ага. Здравей, бе, Сладор. О, бегай. Това педа, как ми избяга. Педа разве? Ето от нашите, опа, съжалявам. Кво, откъде? Ей, курви! Мръсно. Чайна. Китайци мръсни.
Мене бидат при спорот с тон, но сен, е. Шо мајте уцо. Пак шо ги избидат тие пидераси. Ей се, отием и ги прават шалени. Пошка не е още кефи на нея. Ей, ваншот. Ко стае Дженди, опа, мамка, че дивно оттрепира. Што бягаш, Дженди, не си много смело. А, е, тъпа пушка. Така да чуба, сега тя се щупи тази. Айде, меди ще бъде. Айде, някои от моите няри там е. Те пък задия ручок, няма ли да ни отвъртва, неща съм си. Паркуристи съм, бе. Къде си те, бе, мишки? О, шки са от това. А кой е това? Искам тази пушка да пробвам. Не съм играл с нея. Признам се. Сега ще му ти. Жот не прокляло, он измизери ключовата позиция. Нема да ми чук, ей, не спасна си. Но тази като пуши също не е повече. Ай, вас не ти стреля, стреля, е. Откъде? Ааа, в гръб животното. Как ми е минало или това от нашата? Ей, майнат нам. Джендърска мръсна дейба. Само тие ли са не могат да вземаме това, ето, приц. А, вен. Ай, с това, което ми сега са по-моя. Сидим тука и няма да ни останем. Сидим джендъри. Пошакши ти пидераси. Их имам към бодокс. Бодокс и до пето. Да им фризвам. Какво става, приятел? А, още приятели. Защо се криждат храста е педераст? То това е дърво, но то също. Педераст. Ей, сега ти го нахузих целия в устата, джендър, чу такъв. Те ни взимат ключовата, ей. Това не има гръмната гръбче. Това майка са. Какво се случва тук, как си ти експозия, човек? Ей, това друг педерас. Е, много хубаво. Нали бе, твоята мама. Рошевата ти мамичка мъсна де в стата. Да го топна. Педерас, така. Къде се криеш, ей? Он е там. Връз него останах. След това го убих. Те, бегай, ааа, тук ме някой виждаме.
Ну все, че? А то не одно, две. Здравствуйте, приятел. Добро утро на те. Эй, се, други, къде си, бе? Друзья? Тут наш. Заредим. Хей, се разбяга, бе, другар. Педераст. Взели ли сме? Не сме взели. Ооо, ще приятели. Това малко да умърти. А така е балканджи ли снима. Ей, бихме, бе, щастници! О, майка, бе. Взима е тази критичница, бе, келеш. Има ли там нещо, нищо, а? То пък трябва да зареди критичница. Бе, тази критичница, има хиляда патрона. Пистира. Те го убиха, докато призареза. Какво беше това, бе? Тя ме обстреляха тук направо между звезди войни става. Грей, кереш. Бил му меч, човек. Едно му от тук и му правя да припада. Ще го правя да припада, еша. Ще ни взимат ученците, Не, взимат и ученците, нещастници. Ще вкарам в гроба, ще правя да припадате. Ей, нещастници. Ето това са нашите. Мушката педерас. Басинът. Ех, той там вече. Аз го убил, бе. Но е това. Около останах без глава. Мале, те ме праснаха, човек. Пак някакъв анг. Анг. Абе, педераси, човек. Дженди, какво правиш, бе? Ти нормален ли си? Взем ключовата мизерия. Купещо. Излизам от под мен. Това от нашите. Не, не са от нашите. Чайна! Мръсни китайци! Хисрам, убиват. Кацо ес. Най-добрия човек. Питерас. Тя път ни пуска тук. Димки. Наистина някой мачо. Но ушавате, бе. Само ма взривят. Аз да имах артилерия, да взривам, нямам. Джендите такива. Не са предавам, нещастници. Но така е, лайно. Наръгах ли ти го в гъзът? Пробит гъз. Скива, човекто. Криса е, Дженди. Тук ще ги причакаме.
Ти мене ще ми влизаш гъбе. Пенсия. Не, не си пенсия. Дженди. Дженди. Дори някой, що е приятелчо. А, някой дженди къде е. Къде това е? То от нашите. Някой тарикат няма ли си пока? Пръсне тиквата ми. А, няма. А, е. Дърпай. Хм, патронки. Опа! Това са хори. Това как му съм толкова крил? Пушка по-мя лес. Взема се бия за метрочето. Ей, сегички! Пая да припадате, човек. Ей, се. И направихме си барат ушите. Пробити. Има пипае, бе. Спасих, бе, пеперони. Я ще ги убия тези копелета. Не бе сме. Къде сте, бе? Рунтави педерасчета. Нищо не искам. Аха! Ето ги бе. Скудата джендери. Като балкански кози. Пък се скриха. Аз за кус ги скинам. Ги убия. Те сами си отказаха, човек. Най-добре. Няма какво си уж. А, о, тук някой има някой келеш. Стрелят на много. Откъде? Тук пък му се измори. А, ето шак. Сега ще не вземем артилерийката там. Не ги бихме, отказайте се, мърши. Аха, нещо. Не си ама друг. Кой това? Е, ми бил меч, човек, как така? Победа, сладка. Е, спавай се, кълеш. На призрак. Ей се. Правя го, че праш. Нали си осъзнаш? Чека се снявам, остави просто е така. Слушай, ми избие всичките мучи, ей. Тра-на-на-на-на, това е наш човек. Така ще идват и там. Сега ще идват на Орчи, ще са по 200. Да, ето, вече почнаха наши да падат като мухи. Тук и само ще си ги избия. Как мина патроните през мен, куршумите. Не ме пипае, ей, педераст. Ей, умрях, джендър, чала, черен щастен си, бе. И точно сега ще спечелим тези педераси, няма шанс просто. Точно сега, айде, слава на Кирима, ура! Ей, да припадат, а така. Ще правя да припадат.
Еми, Витори, благодаря, че гледах ти Кацмес. Много мили приятели. Гледайте го фолк така. Гледайте го фанк. Абе ще ме гледат. То пък. Ей, джендър. Ту! Мало е. Толко прави. Ами аз пак съм почнал. Ми да и чепа. Еми, това беше всичко от мен. Ай, по-цари пак ще гледаме нещо. Уйша!